Също и закон за хазарта подготвяме. Аз през почивните дни активно работих, който радикално забранява... Какво ви притеснява в него? Забраняваме на частните дружества да организират хазарт в Република България. Хазарт ще бъде организиран само от държавата чрез Българския спортен тотализатор. Чрез тотото, да, ще има различни видове хазарт, но всичките пари ще влизат в държавата. Това ще бъде за финансиране на спорта. Добре, нека да си говорим откровено. Е ли възможно такова предложение да мине през българския парламент? Ние сме наясно, че както е в момента фрагментиран нашия парламент, това предложение няма да бъде прието. Но искам да изготвим законопроекта, да го внесем и да им покажем какво ще бъде, когато меч управлява, когато ние имаме мнозинство. Какво можем да направим, откъде могат да дойдат парите, защото, господин Колев, това са едни 10 милиарда в хазарта, които се въртят и отиват в джобовете на хазартни босове и частници, а за спорта се отделят по една тениска, която да може Киселова да си облече и да се покаже. И после казват, ние финансираме спорта. Ама не е вярно. Те не финансират нищо, освен собствените си джобове, а парите ги измъкват от обикновените български граждани, които са болни, защото хазарта е болест.